Втората жена не е любовницата, не е другата, нито е по-младата, нито е тази, заради която мъжете напускат. Тя живее вътре в теб и за да се роди, първо трябва да умре тази, която си била досега. А по-надолу, там, където не обичаш да поглеждаш, нещо в теб тихо и завижда. Защото тя живее по начин, по който ти все още не смееш. Тя имаше всичко, което отстрани си мислише за сигурност и седеше обаче срещу мен с очи на човек, който отдавна е спрял да се чува. Това е най-страшният разпад, който може да има. Не е да изгубиш човек, а да изгубиш представата коя си. Втората жена не е любовницата, не е другата, нито е по-младата, нито е тази, заради която мъжете напускат. Когато казах втората жена, ти най-вероятно си помисли точно това. Пък аз ще говоря за нещо съвсем различно. Втората жена не стои до никой мъж. Тя живее вътре в теб. И за да се роди, първо трябва да умре тази, която си била досега. Днес ще ти разкажа коя е тя. Но те предупреждавам. Отрано. Тя струва много скъпо. Много повече, отколкото хората някога въобще са били готови да платят. Втората жена е тази, която вече е загубила всичко, в което е вярвала, че е, и въпреки това е още тук. И още е цяла. Не говоря за жена, която е чела правилните книги и която се е научила да слага граници. Не говоря за по-силна или по-твърда или подобрена версия на старата. Това са дребни неща. Здравей! Това място се казва Inner Field. То е твоето вътрешно поле. Веднага ще ти спестя времето, ако не си за тук. Тук няма да чуеш как за 5 минути ще си оправиш живота. Нямам намерение да те мотивирам. Вярвам, че можеш сам да смениш убежденията и реалността си. Но това не става с лозунги и позитивни мисли, залепени на огледалото. А става, когато разбереш механизма отдолу, как наистина работи трансформацията и каква сила има личният ти избор. Затова тук ще говорим за неудобните неща. Защо тялото ти прави работи, които умът ти не разбира. Защо повтаряш едни и същи модели, колкото и да не искаш. Какво стои зад това, което усещаш и наричаш интуиция, тежест, енергия. И още нещо, което искам да споделя честно, за да си знаеш от сега. Тези видеа не са само за слушане. Те работят и на по-дълбоко ниво. Напълно е възможно, докато гледаш или след това, да усетиш нещо в тялото си. При едни може да дойде като облегчение или като нещо, което се отпуска. А при други може да тръгне изчистващ процес, може да ти се доплаче, да усетиш тежест, която слиза или просто да ти трябва тишина след това. Може да ти се доспи. Всичко това е напълно нормално. Това е тялото, което реагира. Просто го остави да се случи. Тук ще ти говоря направо, така както бих говорила, ако седим един срещу друг. Така че ако търсиш бързо решение, тук може и да не го намериш. Но ако усещаш, че по повърхността има още един слой и искаш да го разбереш, тогава си на правилното място. Абонирай се за канала с камбанката отгоре, за да не пропуснеш следващите видеа. И ще се радвам да ми пишеш в коментари дали това, което говоря, те докосва или нещо друго, защото ги чета с уважение и защото оттам е възможно да тръгне и следващото ми видео. Втората жена не е поправка на първата. Тя е друг човек, роден от пепелта на първата и затова я познаваш в мига, в който тя влезе някъде. Тя не бърза да се хареса, защото отдавна е спряла да се нуждае от това чуждите очи да й кажат коя е. Тя носи спокойствие, което не е научено от книга и не е изиграно пред огледалото,
е останало в нея, след като всичко друго е изгоряло. Когато не е съгласна, тя го казва просто, без да репетира, без вина, без онова дълго обяснение, с което жената обикновенно иска да си издейства разрешение да има собствено мнение. Когато няма какво да даде, не дава и не се извинява за това. Не защото е станала студена, а защото просто знае каква е цената да дава от празно и не е готова повече да я плаща. И най-странното е, че ти усещаш всичко това за секунди, без дори да можеш да го обясниш. Гледаш я и нещо в теб я иска. А по-надолу, там, където не обичаш да поглеждаш, нещо в теб тихо и завижда. Защото тя живее по начин, по който ти все още не смееш. И ако си честна със себе си, ще си признаеш, че не завиждаш за нещата, които има, а и завиждаш за това, че е спряла да се страхува от загубата им. Тази свобода в нея не е подарена. Тя я е платила. И сега ще ти разкажа с какво се плаща през една жена, която видях да минава по целия този път. Става въпрос за клиентка, с която работихме дълго време. Отвън животът ти изглеждаше перфектен, нареден, дълъг брат с по-възрастен и състоятелен мъж, който обаче беше много твърд човек. От тези, при които нещата стават каквото той е решил. Тя имаше всичко, което отстрани си мислише за сигурност и седеше обаче срещу мен с очи на човек, който отдавна е спрял да се чува. Един ден през сълзи ми разказа нещо, което на пръв поглед дори изглежда дребно. Кученцето им се било разболяло и тя усетила, че нещо не е наред, искала да го заведе веднага на лекар, още в самото начало. Мъжът й обаче казал, че няма нужда и че тя преувеличава. И тя, както винаги, отстъпила, премълчала. Но след това се оказало, че положението е много сериозно и се стигнало до тежка операция, която почти не отървали кученцето и тя седеше пред мен, буквално ревеше и не можеше да си прости. Докато я слушах, усетих нещо различно. Тя не плачеше за кучето. Плачеше, защото пак се беше сгънала. Защото за пореден път беше предала собственото си усещане, за да не разклати мира с мъжа, пред когото се е сгъвала от години. Кучето беше просто капката, в която тя най-после видя целия океан. И целият си живот събран в едно отстъпване. Аз не я съжалих. Не казах горкото куче. Не я потупах по ръката. Казах и нещо друго. Че онази, която е отстъпила, е направила точно това, на което е била способна в момента, от страха, който е носила като дете. Че няма смисъл да се бичува за нея, защото тогавашната тя просто не е могла и не е имала капацитет за повече. Но че има друг въпрос, истински. И той не е защо не е спасила кучето, а защо тя, умна, дълбока, способна жена, продължава да се предава всеки път, когато на масата нейните ценности са от едната страна и спокойствието на мъжа и от другата. Това беше началото на разпада й. И той не беше никак красив. Защото, когато една жена започне да вижда ясно, тя не може да се върне назад към слепотата. Не можеш да разгънеш това, което вече си видял. И тя трябваше да понесе истината, че голямата част от живота, който е градила, всъщност го е градила от страх да не остане сама. Че принадлежността към този брак, към този начин на живот, към образа на жената, която се справя, е купувала с цената на самата себе си. Това е най-страшният разпад, който може да има. Не е да изгубиш човек, а да изгубиш представата коя си. Когато си тръгнеш от мъж, поне знаеш коя оставаш. А когато се разпадне това, в което си вярвала, че си, то за един дълъг, ужасяваш миг не оставаш никоя. Стоиш насред нищото, без старите опори и още ги няма новите. Повечето хора бягат от този миг цял живот. Връщат се обратно в клетката, защото познатата болка плаши много по-малко от празнотата.
И точно за това повечето жени никога не срещат втората жена в себе си. Тази жена не избяга. Остана в нищото дълго, за да се случи онова, заради което всъщност ти разказвам всичко това. Защото от другата страна на този разпад има нещо, което няма как да знаеш предварително. Там откриваш, че не си била ролите си, че не си била добрата съпруга, удобната жена, тази, която не прави вълни. Всичко това е могло да падне, а ти още си тук, още те диша и още те има. И в мига, в който го разбереш с цялото си тяло, а не само с главата си, страхът губи властта си над теб. Защото от какво да те е страх, когато най-лошото вече се е случило и ти си го преживяла? Тогава тази жена спря да се сгъва. Не от една драматична сцена, нито с напускане и тряскане на врати, а тихо, отвътре, по начин, който от началото почти не личеше отвън. Започна да казва това, което усеща. Започна да избира себе си в малките неща, а после и в големите. И мъжът й, и средата й усетиха промяната още преди да могат да я назоват. Защото когато жената престане да се сгъва, целият въздух и пространство около нея се променя. Това е втората жена. Не е безстрашна. Просто е минала през най-големия си страх и е видяла, че от другата му страна нея все още я има. И сега ще съм честна, защото иначе ще те излъжа с красива история. Втората жена не се ражда веднъж и завинаги. Аз самата съм я раждала много пъти. Всеки път, когато съм избирала себе си пред това да принадлежа към нещо, което ме е изтривало, е боляло, и всеки път е имало среда, човек или представа за самата мен, които е трябвало да оставя зад гърба си. Тя не е място, от което да стигаш и да оставаш там до края. Тя е избор, който правиш отново и отново, винаги, когато от везната на едната страна е принадлежността, а от другата си ти. И няма да те лъжа, че после живота става лек. Не става. Просто за първи път става твой. Внимавай обаче да не я объркаш и с друго, защото е доста лесно. Втората жена не е тази, която изведнъж е станала твърда, студена или започва да тъпче всички около себе си в името на това да слага граници. Това не е свобода. Това е същата стара рана, само че обърната наопаки. Истинската втора жена не спира да обича и да дава. Просто вече не дава от страх да не я зарежат, а защото има от какво? От пълнота. И затова се усеща съвсем различно и от нея, и от хората край нея. Ако гледаш това и нещо в теб заболя, остани с тази болка. Не бягай от нея. Може би тази, която си била досега, вече си отива. Може би точно сега, докато ме слушаш, нещо дълбоко в теб отказва да продължи да се сгъва. Това не е разпад. Това е раждане. Просто никой не ни е казвал, че да родиш самата себе си точно толкова боли, колкото да родиш друго дете, например. Аз минах през този праг повече от веднъж. Първата жена живее, за да ни я изоставят. А втората жена вече знае, че единственият човек, който никога няма да я изостави, е тя самата. Това е Inner Field. Ако в теб вече се ражда втората жена, остани. Тук има място за теб. И не си сама.